Казвам се Даниела Абрашева-Колева от град Поморие. За клиника Истар разбрах от интернет и от една моя първа тучетка, която е ползвала услугите на клиниката и ми е препоръчала много. Съответно и аз се поинтересувах и останах много впечатлена, което действително ми се потвърди още с пристигането. Посрещнаха ме на автогарата много бързо, настаниха ни в хотела, всичко е няма да ме просто всичко е прекрасно. Обслужване, храна, професионално отношение в клиниката. Очакванията ми даже бяха повече от задоволителни и съм много доволна от цялата операция и цялата, как да кажа, услуга. Да, и услуга, и начин на отношение, толкова топлина, приветствие от всякъде, и от персонала, и от хотела. Много сме доволни. Аз и съответно предполагам останалите клиенти.